Здравейте, мили приятели! Днес ще ви покажем как създаваме една от най-специалните ни кошници – нашата лилава спа колекция за пълен релакс. Започваме с мека кърпа за тяло, основата на всеки добър спа ритуал. После добавяме ароматна свещ с лавандула, която ще създаде перфектната атмосфера за релакс. Не забравяме и грижата за тялото, качествен део спрей и спрей за кадрици за ежедневието. Кремът за ръце ще подхранва кожата, а капсулите за лице с хиалурон са истински еликсир на младостта. Ръчно изработеният сапун е истинско съкровище, направен с любов и естествени съставки. И накрая специалните декорации в лилав цвят, които правят тази кошница наистина уникална и красива. Това е подаръкът, който казва: заслужаваш да се отпуснеш и да се погрижиш за себе си. Коя от вас би искала такава кошница? Пишете в коментарите.